Тази вечер Сейшелите акустират в черешката. В България няма специализиран магазин за продукти от Сейшелите. Почти съм сигурна в това. Ще има пиле мляко и от палма сърце. Дали имаш сърца от палми? Имам, да. Сериозно? Задължително. А най-вече ще има много истории от един домакин, който познава буквално целия свят. Докато готви, ще разказва истории, ще... може би някакви спомени, свързани с това, което готви. Това е много простичка работа. Обаче трябва да знаеш как да направиш. Тази седмица те не само ще готвят, но и ще ни изненадат със своите специални гости. Започваме с царя на пиара. По света и у нас Максим Бехар. Актрисата, чиято усмивка никога не лъже, Радина Думанян. Оперната прима, от която и долчевитата може да се получи, Дарина Такова. И банкерът, за когото има съмнение, че е шеф-готвач под прикритие, Левон Хампарцумян. А накрая ще ги оценява зоркото око с деликатното непце, шеф Иван Манчев. А, здравейте! Казвам се Максим Бехар и тази вечер съм домакин в черешката на тортата. Чест и почитание, господин Бехар! Добре дошъл в черешката на тортата. Както винаги с стил, с отношения. Сега се надявам и в кухнята да си по същия начин. Да има стил, да има вкус. И накрая да сготвиш най-вкусната и хубава храна днес. Пожелавам ти успех! Висока топка, така че имам специални очаквания за тая вечер. Тук няма да готвя. Да ви прилича на кухня? Не. Това е офисът на компанията, която управлявам. Моята работа е дълбоко в сърцето ми. Вече близо 30 години се занимавам с Public Relations. Тук имам няколко интересни хора, с които съм се срещал. Папа Йоан Павел II, който ми подари неговия златен медал, Хилари Клинтон, моят добър приятел принц Чарлз, с който много пъти съм се срещал. Хубаво е човек да има такива приятели. Да се отбиеш за малко солчица, чашка олио, за някоя карета, абе, малките неща от живота. Това е уникално. Това е етичен кодекс, който написах през 2001 година. Тук е част от, много малка част от историята, която имам като човек в журналистиката. Много години бях журналист и след това в бизнеса. Виждате една прекрасна снимка с царя в Софийската синагога, една от най-красивите в Европа, между другото. Тази снимка е много интересна. Дъщерите на Ернесто Че Гевара, които интервюирах, ако не се лъжа, някъде средата на 80-те години. Ако пак ги интервюираш, моля те питай дали пред Че Гевара се пише запетайка, че цял живот се чудя. Принц Филип, испанския министър-председател Фелипе Гонзалес, вижте го този красавец Христо Стоичков преди много-много години, Джордж Сорос и така, това са хора, всеки един от тях ми е дал по нещо, със всеки един от тях съм имал прекрасни разговори, с много от тях сме били приятели. Да, срещал се с успешни хора в бизнеса, успешни хора в политиката, в медията, така че... Мисля, че самия и той е достатъчно известен, за да го познават другите известни. Ето и голямата изненада в този бизнес офис, в това място, където се прави бизнес. Можете ли да си представите какво е това? Прилича на бременна топка за ръгби. Но ако не е това, нямам идея. Идва от Сейшелите, разбира се. Казва се Коко де Мер. Защото първите заселници в средата на 17 век на Република Сейшели са пристигнали, разбира се, от Африка, мисионери. Те са пристигнали на най-големия остров Махе. От океана са започнали да идват такива кокоси. И така са ги нарекли Коко де Мер, или кокос от морето. Защо го държа в ръцете си? Защото от 18 години съм почетен генерален консул на Република Сейшели в България. Ето защо тази вечер на моите скъпи гости, но и вие ще видите, уважаеми зрители, мои приятели вече, ще има специално сейшелско меню. То ще започне с една уникална салата, салата на милионера. Това е едно от най-
изявените едно от най-редките ястия на Сейшелите, докато може да се яде само в най-отбраните и най-скъпите ресторанти на островите. При всички случаи ще бъдете очаровани от страхотните стекове от рибатон, които ще приготвя. Надявам се в магазина да се запазили за мене. Ще имате за десерт сейшелска нуга, приготвена от мене, много специална. И разбира се, чили и други интересни сосове, които папая, смляна с подправки. Подробностите след малко. Да тръгваме да пазаруваме, докато не са затворили магазините, и след това да готвим, защото ще се стъмни. А тези моите хора ги знам какви са гурме лакомници. И за това трябва бързо да съм сготвил, за да може като дойдат да съм готов всичко сейшелско. Не е никак бързо. Ей, класата си е класа, господин Бехар. Наистина менюто ти звучи много добре. Надявам се да се справиш по най-добрия начин. Доколко съм чувал, Сейшелите имат и малко френско влияние, така че бих очаквал и нещо френско да направиш, но това, което днес ще сготвиш, се надявам да бъде по най-добрия начин и да ни пренесеш в културата на Сейшелите. В България няма специализиран магазин за продукти от Сейшелите. Почти съм сигурна в това. Абе, не разчитай много на това. Консулите пазаруват от по-други бакали. Алекс, привет, бе. Как сме? Радвам се ти, бе. Супер съм, бе. Абе, готвя тази вечер черешката на тортата. Ще имам много добри приятели вкъщи. Страхотни хора. Казаха ми, че тук има риба от Сейшели. Имам, да. От цял свят. И то прясна. Имаш от цял свят. От Сейшелите прекрасна. Специално вчера е ловена, днеска пристигнала с сутрешния полет. Много ясно. Те рибарите там, докато не купят самолетен билет за рибата, изобщо не излизат с лодката. Да бе, честно. Черешката на тортата е рибата тон. Дай да я видя. Ето я. Че точно за това съм дошъл, да знаеш. Значи Индийския океан Фал-51 е най-чистата зона в света, тъй като най-малко кораби минават там. Да. Водата е чиста, не е замърсявана с горива и така нататък. Чакай аз да ти кажа нещо, което не знаеш. Точно така режат на Сейшелите филетата от риба тон, за да прилича на Африка. Точно от това имам нужда. Моля ти, избери ми... Емили, избери на господина. Избери ми 6. 6 парченца. Дали имаш сърца от палми? Имам, да. Сериозно? Задължително. И това, което ми трябва също са... Палмови листа, дали ти се намират? Бананови. Бананови. Бананови листа. Колко да ти покажа? Абе, дай ми 5, ако може. В кухнята банановите листа служат за изпускане върху пода, така че когато готвача минава с горещия тиган, да се хлъзне, да падне и да си разлее всичко върху себе си. Ще подложа на рибата. Като сложа стейка, сложа едно бананово листо, така съм си наумил. Много места по... С един специален сос. С малко папая, с малко сейшелско чили. Сейшелското чили е много люто, така че трябва много да се внимава с него. Може ли сега... да ви бъде на гости? Yes. С най-голямо удоволствие. Добре дошъл си. Разбира се, ще дадеш някой хубав съвет със сигурност. Сега е не по-малко важната част. Трябва да купим зеленчуците, плодовете, всичко и тези дребни неща, които обаче всъщност правят истинската вечеря. Представете си, че бяхме сложили само един туна стейк и само един стейк и нищо друго. Ще станат и ще тръгнат. Аз ги познавам, тези, които ще дойдат. Ами, ако станат, звъним на принц Чарлз да докара роднините и толкова. Айде, де! Така че първо ще вземем малко пресен салатен лук и 3 скилитки чесън. Нека да видим вътре какво има. Така, заповядайте. Добавяме турбичката. Дошъл съм за кокосови орехи. Тези са много хубав. Ама тези са прекрасни, тези са пълни с млякото. Коко фреско. Прекрасно манго. Не можеш да го простиме това манго. Пазар без лайм, не е пазар. Това е от жълтото киви, жълто на цвяте отвътре. Я малко жълто. Малко жълто. Малко жълто киви да вземем. Магденовци копър, български копър. Сега ще ви призная, че на Сейшели това нещо го няма. Нито копър, нито магденовци расте. Внасяме го, отсякъде го внасяме. Взимам го за всеки случай, защото не е много в местните вкусове, обаче се ще намеря къде да го сложа.
заповядайте. Много благодаря. Как се казвате? Силвана. Силвана? Да. От името на моите гости тази вечер, за които ще готвя специално сейшелско меню, специални благодарности, прекрасни неща имате тук. Благодаря. Да сте здрава и все така да обслужвате клиентите си. Започваме същинската част. Преди това правя едно пояснение. Ей, страхотна престилка, браво! Подготвен както винаги. Mon content se sert. Това на креолски означава обичам Сейшели. Готвя само с тази престилка, защото главно готвя сейшелски ястия, когато го правя, разбира се. Може да ви се стори странно, обаче тези хора, между другото 90 000 души население, колкото тук 4-5 улици в София, също започват своята вечеря или обяд, започват с салата. Най-известната, най-популярната салата, т.е. както при нас. Нещо като шопската салата в България, само че най-известната, най-популярната салата се нарича салата на милионера. Милионерите ядат ли салата? Аз мислех, че бухат само черен, червен, хайвери и нещо такова. Сърца от палми, или това е горната част на палмата, в която вече има нещо като корона, и вътре в самото стебло, ето това е самото сърце от палмата. Много вкусно, много приятно. Първото, започваме да го режем на малки късчета. Ето така. В никакъв случай не трябва да са квадратчета, купчета или каквото и да е друго. Между другото, много палми има на Сейшелите. Знаете го сигурно, гледали сте много филми. Има една подробност. Листата, палмите, служат за покриване, служат за покриви на къщите, на местните къщи. Поради което е забранено да се режат листата на палмите. Въобще да не говорим, че е забранено да се режат самите дървета, естествено. Ами да, това е все едно да изядеш на някой клет, човек, изолацията от покрива. Тези палми се отвеждат специално за тази цел, за да може да се използват както тяхната кора, така и тяхната сърцевина. Сега предстои сложим малко лимонов сок. И вижте, какво се случва? Как се изцежда лимон лесно, просто и бързо? След рекламите ни чакат гости като нищо подобно. Какво е сатини? Нито е като пълнени чушки, нито е като шопска салата. Сатини си е сатини. Нещо много интересно. И дано само гостите не сбъркат тънката граница между екстраваганцата и снобарията. Това е много претенциозно. Салатата на милионера. Преди рекламите, да посреща гости се падна на домакин, който е срещал кого ли не. Папа Йоан Павел II, който ми подари неговия златен медал, Хилари Клинтон, моят добър приятел принц Чарлз, с който много пъти съм се срещал. А за компанията се заформи рандеву с островна кухня. Mon content se sert. Това на креолски означава обичам Сейшели. Готвя само с тази престилка, защото главно готвя сейшелски ястия. Ами, да хващаме мачетето и да почваме, че на Сейшелите, кое време стана? Сега ще сложим малко зехтин. Ето го този червен лук. Задължително трябва да го сложим в милионерската салата. Ето нашите милионерски шайбички. Този пресен лук е задължителен. Ето го тук, цък. Наситничко. Аз би го нарязал и малко по-едро даже. Голяма играчка тази салата. Не е толкова. Това си е на милионерите салата. Не знам как се чувства един милионер, аз не съм такъв. Най-важното е по душа и по усещане към живота да си милионер. Уважаеми дами и господа, салата на милионера, Made in Max, е вече готова. Чудесна салата си направи, избра си правилната посуда. Изобщо супер доволен съм от нея. Това е много претенциозно, салатата на милионера. Така е по островите. Там омарите ги ядат като обикновени вафли. Продължаваме нататък. Сатини от папая. Имаше идея да направим от сладък картоф. Обаче, мой добър приятел Милен Великов, който е всъщност мой консултант, както ще прочитат на менюто, написано
моите гости тази вечер. Той много настояваше за папая и аз съгласих с него, защото това си е истинското сейшелско сатини. Какво е сатини? Ще видите сега. Според мене няма определение на български. Нито е като пълнени чушки, нито е като шопска салата. Сатини си е сатини. Нещо много интересно, много странно и става прекрасно предястие. Папаята е много полезна. Но не ми е най-любимия тропически плод. Той е нещо, някаква разновидност на тропическа тиква се едно. А, не така. Днеска обиждаме папаята на тиква. Утре ще обидим ананаса на мушмула. На къде отива този свят? Така, ето тази папая. Току-що я обелих. Нарязах. И сега искам хубаво, хубаво, хубаво да си я нарежа на това ренде. И толкова изразно. Вижте как се мъча с тази папая. Обаче пък, вижте как трябва да стане. Защото ти е голямо парчето, затова се мъчиш, раздели си го на две и няма да има проблем. Тук ще сипем вода. Слагаме сол. Хималайска розова сол. Прекрасна, едра, за да може сладостта на папаята да бъде неутрализирана и тя да стане по-вкусна, разбира се. Междувременно обаче трябва да си нарежа лука. Лука на шайби трябва да се нареже много внимателно. Докато готви, ще разказва истории, може би някакви спомени, свързани с това, което готви. Въобще ще бъде забавно. През 2004 година, значи 18 години, получих един странен имейл от мои познати в Париж, които ми казваха: господин Бехар, в София пристига президента-основател на Република Сейшели, сър Джеймс Манчъм. Имаш ли нещо против? Той не познава никой от България. Имаш ли нещо против да се видиш с него, да обядваш, да се опознаете и евентуално, ако можеш да му помогнеш нещо в бизнеса. Слагам си ръка на сърцето, за да ви кажа, че не знае къде се Сейшелите. И така се появи сър Манчъм в България, обядвахме с него и след една-две седмици странен телефон си изписа на мобилния ми телефон. Това беше сър Джеймс. Искам ти да бъдеш нашия консул в България, искам ти да ни представляваш, много те харесвам. И аз не знаех какво е, обаче звучеше много добре консул. Казах: много добре, сър Джеймс, кога да дойде? И той каза: понеделник. Пътувах 14 часа през Париж и когато пристигнах, се влюбих в Сейшелите. Страхотна държава. Плажове има навсякъде. На Сейшелите са най-добри. Острови има навсякъде. На Сейшелите са най-красиви. Какво ли друго? Палми. Всичко останало, което може да си помислите. Екзотични плодове. Всякакви неща. Хората обаче са уникални. Ей, така усмихнати до тук. Не мога дори толкова да се усмихна. Много добродушни, много услужливи, много приятни островитяни. Сега, връщам се обаче към сатинито. Надявам се на тази прекрасна папая, солта с водата, мъничко, да е отнела сладостта й. Ах, колко е хубава! Да я мачкам, да я мачкам, да я мачкам, за да може да я подсуша. Ето вижте сега какво се случва. Цък! Изсипвам тази вода. Нали видяхте кое му е майката на това сатини? Мачкането. Тук сега трябва да сложим малко зехтинче. Слагаме папаята. Така. Слагаме лукчето. Както би казал моят добър приятел Соломон Паси, нищо без люта чушка не може да се случи. Люта чушка на всичко. Даже и на десерта. Абе, хубаво малко тигана ти е загрят преди това, да сотираш лука, след това да си сложиш папаята и накрая лютата чушка. Не може да стане сатини без куркума.
Никой не може да познае какво е това. Лимонен пипер. Това е интересно. Браво. Ще трябва да го минем през гъста. И сега се започва великото септемврийско бъркане. Ето го това готово сатини, по-сейшелски, от прясна папая, с прекрасни резенчета лук. Вижте как умекна лука и как се стопи. Чудесно ти се получи това сатини, нямам търпение да го видя как ще го поднесеш. А сега минаваме нататък. Следващото ястие. Очаквам риба за основно. Аз съм сигурна, че той вече е минал през някакъв рибарски магазин и е купил някакви невероятни неща. В казармата се казваше първо, второ и трето. И ако използвам тази терминология за второ, тази вечер имаме стейк от риба Том. На Сейшелите върви с специално сейшелско чили. Приготвяме сега сейшелско чили, за да може в чинията с риба Том върху банановото листо да сложиме нещо, което ще направи стейка съвсем различен. Взимаме 3 скилитки чесън. Не знам дали знаете, обаче сейшелската кухня е една от най-здравословните на целия свят. Много е популярно растението, което се нарича цитронел. Или това е лимонова трева. Много характерна за Сейшелите. Тя расте обикновено в градината на всяка къща. Сутрин сейшелците стават с едно малко сатърче или нощче, резват си тревата и правят чай от нея. Няколко пъти питам мои приятели сейшелци, те казват, много е полезно за дежестива, за да можеш да смелиш хубаво храната. Дай да пием един чай цитронел. И ти сервира чай цитронел. И когато ти го сервират, казват, абе, дежестив, дежестив, обаче това е страхотно за секс. Това е много хубав афродизиак, нашият цитронел. Господин Бахар, чудесно, от тук нататък всички ще търсят цитронел, а имаме и нужда да си оправим и малко демографията. 9 от 10 неща на Сейшелите, когато попиташ това какво е, те казват афродизиак. Ма може да е минерална вода, ма може да е папая, ма може да е нещо от дървото от късното или тяхните характерни малки бананчета. Пък аз го наричам маркетинг, не толкова афродизиак. На Сейшелите е сниман един от първите еротични филми. Така, сложихме чесъна, сложихме лютите чушки, сложихме джинджифила. Сега обаче маничко сол трябва да сложим, съвсем малко. И сега малко лимонов пипер отново. Ето го лайма. Сега слагаме лайм. Този половин лайм. Ето го сейшелското чили, полуготово. Включваме електрониката. Сейшелско чили. Абсолютно готово. И абсолютно натурално. Малко зектин бих добавил там. Иначе като цяло много добре. Вижте го. Красота. Не го опитвам дори с пръст, защото е доста силно. Обаче, когато му сложим малко риба Том, стейка, направен свежо, пресен, и те ще си паснат прекрасно като вкус, няма да е толкова люто. Време е да започвам кокосовата нуга. Най-успешният афродизиак от цялата вечеря. Сега искам да ви кажа как се чупи кокосов орех. След това от другата страна. След това от другата. Ето го! Ето го! Уф! Това си е хамалска работа. Прекрасния кокосов орех. Оригинален сейчелски. 100%! Пътувал е в самолета до рибата Том. На две съседни седалки са били. Трябва да го настържим. Ще ви кажа защо. Защото млякото в кокосови орех се намира в кората. А не вътре, както всички очакваме. Цепиш го и го пиеш. Това не е млякото. Млякото е в кората.
Тези стъргутини са пълни с мляко. Това мляко трябва да го изцедиме. Да го извадим, да го сипем в тази купичка. С целта ни трябва врява вода. Чудесно. Едни 20 минути вероятно ще й трябват да престои, за да може хубаво да изкара кокосовото мляко. То ще ни е много нужно за нугата. Трябва да сложим малко водичка тук. Ами сега този прекрасен кокос, който вие видяхте, ще трябва хубаво да го намачкам с ръкавиците. Все едно ще правим вино от този кокос. В ореха му вино няма да стане, но хубава нуга ще стане, гарантирам ви. А това е захарта, водата и кокосовите стърготини. Тези ръкавици повече не ни трябват. Есенция от ванилия. Хубаво да беше сложил малко прясна ванилия, клонка, а в Сейшелите има страшно много. Малко портокалова коричка и малко лимонова коричка. Бъркаме. Кокосовите стърготини, които ги смесихме с всичките съставки, трябва да ги сложим да си почиват в хладилника, да им става студено, а пък кокосовото мляко го слагаме в пюрето, защото едно истинско пюре от картофи не може да стане без кокосово мляко и това е най-сейшелската подправка или най-сейшелската съставка вътре в самото пюре. Ето го знаменитото сейшелско кокосово картофено лимонено пюре, с което ще вкусим нашата тонска пържола или нашият стейк от риба тон. Много благодаря за вниманието. Страхотно се получи. Сега най-важното е обаче тези лакомници, които ще дойдат тази вечер, да го харесат. Аз вярвам, че ще го хареса, защото ти се справи по най-добрия начин, сготви супер вкусна сейшелска кухня. Надявам се и те да го оценят по същия начин. А сега се насочвам към масата, защото масата също трябва да е сейшелска и трябва да е добре оправена. Здрасти, Максо! Аз съм на летището доста притеснена, защото полетът ми закъснява много. Дано не объркам нещо от твоята вечеря, но много ви моля, чакайте, идвам, пристигам, не изяждайте всичко. Пожелавам ти приятно готвене, приятно посрещане на гостите. Нямам търпение да дойда и да присъствам на твоята вечеря, както и на цялата тази седмица в тази фантастична компания, наистина. Нямам търпение. Успех и до скоро! Чакайте ме! Добре, миличка, приятен полет. Очакваме те. Сготвил съм страхотни неща. И много те моля да тропаш когато на вратата, като дойдеш, да чукаш с крака, за да си пълни ръцете. Айде, чакаме те, Дарина. Значи, Дарина закъснява, защото полет е сменен. Надявам се да дойде да опита от това прекрасно меню. Както и се надявам, моите други двама гости да са тук, за да ги приветствам с добре дошли и да сядаме на масата и да почваме. Господин Хампарцумян. Левон. Здрасти, приятно ми е. Здрасти, Левон. Добре, ние сме вече тук, Дарина я няма, доколкото разбрах полета и нещо. Нещо с полетите, да. Добре, да ме... Ще дойде, нали? Тя духоме с нас вече, така да, че да. Като дойде, ще разкажем най-интересните неща преди да дойде и след това... А не се ли надяваш, че ако не дойде, може да си разпредели нейната храна? Добре, айде да увървим тогава. Благодаря. Тая вечер предполагам, че ще си изкарам добре. И така, предполагам, имам така, как да кажа, позитивни очаквания от тази вечер. Максим! Айде да. Здравей! Айде да, кое време? Аз съм Родина, приятно ми. Аз съм задочно Максим. Те познавам. Много ми е приятно, аз те познавам задочно, ето вече лично. Добре, да. Дошла, Родина. Благодаря. Левон! Максо, радвам се да се видиме. Чат! Да си и здрав. Така, добре дошъл. Ние няма да се запознаваме, защото познаваме ще бъде 756-ти път. Повече от 30 години. Да, така че... Тази вечер ни предстои един сейшелски проект, първия ни сейшелски проект заедно, да опитаме това, което съм ви приготвил. Сложих много любов и много емоции. Значи, един арменец по-му отива да бъде готвач, отколкото на един еврейн. Еврейн готвач не съм чувал. Левон, още при влизането не почвай тази тема. На бас за едно ашоре, че те първа ще чуем вицове по темата.
Айде сега добре, да си пинем, защото айде, е жега. Искам да изпием по едно хубаво, студено просеко. Заповядайте. Топло посрещане, сякаш все едно сме се познавали винаги. Много ми хареса. Чакай да имаме. Ето. Ето, това е хубаво, класно посрещане. С просеко, с отношение, с уют. Браво, много ми хареса. Сбъдна се това, значи, което... Значи ще бъде чудесна вечер. Това предвещава гърмежа. Опс. Радина, заповядай, добре дошла си. Много, много, много се радвам, че се мерси, Максо, запознаваме, че се виждаме. Опс. На здраве. На здраве. Айде. Този welcome drink. Айде, на здраве. И за Дарина, разбира здраве, се, Дарина, която е може би във въздуха вече. Дарина сега ще дойде, виж как за нея колко има. След рекламите е време за тайната съставка в та седмичния регламент. Знаете, че има много интересен регламент на черешката. Всеки един от нас има право да си покани един свой гост. Скъп приятел, конкурент, опонент, критик, фен. Но дали специалният гост няма да изненада дори и домакина? Максим, аз имах друго предложение за тебе. Може ли да си размериме съпругите за една вечер? Преди рекламите, Максим Бехар се закани да разпали всячески сетивата на гостите си. 9 от 10 неща на Сейшелите, когато попиташ това какво е, те казват афродизиак. А един заточен спор започна да пуши още от вратата. Един арменец по-му отива да бъде готвач, отколкото на един еврейн. Еврейн готвач не съм чувал аз. Левон, още при влизането не почва и тази тема. Днес топката е в полето на еврейските готвачи, така че да видим колко на колко ще свърши матчът. Ето го вече welcome drink-а и след него трябва да сядаме на масата, за да могат да прочитат моето меню, което никак не е кратко. Знаете, че има много интересен регламент на черешката тази вечер и това ще продължи през цялата седмица. Всеки един от нас има право да си покани един свой гост. Скъп приятел, конкурент, опонент, критик, фен, какъвто и да е. И аз съм поканил един изключителен човек, който мога да кажа, че е мой приятел, ама имам голямото удоволствие и чест и респект към него. Голяма част от зрителите да го познават със сигурност, казва се Стефан Иванов. Стефан Иванов заедно със своя син Максим, мой Адаш, който съм още по-горд, преплуваха Атлантическия океан. И сега искам с огромно удоволствие и почет да посрещна моя приятел Стефан Иванов, който ще бъде мой специален гост тази вечер. Макси, драго ми е. Стефани, отново да сме заедно. Добре дошъл. Добре дошъл. Заповядай. Здравей, Стефане. Драго ми е, Стефан. Приятно. Това е Радина, моя приятелка. Здрасти, Стефан. Ние се познаваме доста време. Да, Левон. Заповядай, Стефан. Динозавърските банкерски години. Да. От финансовата криза през 2008 година. Да. Много е хубаво човек да има приятели и да има кой те покани на специална вечеря. Особено ако е приготвил нещо толкова екзотично. Стефан, още веднъж, много ти благодаря, че си тук. Добре дошъл. Ще направим една хубава сейшелска вечер. Това, което съм подготвил за моите гости, е изцяло сейшелско меню. Никога не съм си представила, че мога да опитвам сейшелска кухня. И това е една възможност, която сигурно ти идва веднъж в живота, не знам, освен ако не отида до Сейшелите. Максим, с тази екзотика в това меню не играеш на сигурно. Ти никога не си играл на сигурно. Скука. Сигурен си, че ти се получи. Да, сигурен съм. Честна консулска. Човекът знае какво прави. Виждам, че има една застраховка, пюре от картофи, но всичко останало ми се стори много рисковано. Ти видя ли какво има пюрето от картофи? Има кокосово мляко. Бях сигурен, че поемаш големи рискове и аз затова като добър стар приятел ти носи един подарък да те презастраховам. Така се каже, ако не ти се получи менюто, нося ти някои неща, които прекосиха океана с нас, които ни поддържаха калорийно. Това е леофилизирана храна, т.е. замразена и сушена храна, която те спасява, когато имаш нужда от калории. Спагети карбонара. И почакаш малко, се получава като една току-що сготвена гозба. Стефане, това е изключителен подарък, страшно много ти благодаря. Дано да не ти потрябва. Но дано да ми потрябва. Дано да ми потрябва. Дано да тръгна на такова приключение, каквото вие направихте с моя Даш Макси. Всъщност това беше идея на Максим, неговия Даш, моя син на 15 години. Това всъщност теченията помагат ли нещо?
Има правилния сезон да прекосиш Атлантика с лодка или с гребна лодка, което е зимата, когато пасатите са много стабилни. Тоест имаш все пак някаква идея. И те тласкат в посоката, в която си тръгнал. Понеже Макс е ученик, ние не можехме да плаваме зимата, трябваше да плаваме лятото, а лятото е сезона на ураганите. И всъщност ние трябваше да плаваме сред тропически бури и урагани. И това беше първата лодка, която прекосява океана изцяло през това. Нека да започнем с салата на милионерите. Не знам дали има милионери тук на тази маса между нас. По-скоро не. Левон го познавам от много години. Той едва ли е милионер. Той е милионер в своите мисли, в знанията си, в сърцето си. Аз съм милионер в това, което съм изхарчил. А като банкер. Добре, това също е добър признак, между другото. Госпожи и господа милионери, бон апети. Бон апети, мерси. Хареса ми, че е семпла като вкусове. Добро начало за вечерята. Между другото, ловихте ли риба? Първите 2-3 седмици бяхме в режим на оцеляване, така че не можехме да си помислим за риба, но след това имахме цялото време на света и пускахме кукичките. Около лодката се оформи една екосистема от летящи риби, които се блъскаха в лодката, понеже се привличаха от светлината над каютата. Като паднат във водата, хищните риби ги нападаха, махи-махите по един метър. Да. А махи-махитата пък ги гонят вече големите риби, меч, акули. Така че около лодката винаги имаше много риба и с кукичка, без дори въдица, хващахме такива метрови махи-махита и ги ядохме сурови на сашими. Да. Имахте ли соев сос? За да спестим от лиофилизираната храна. Имахме соев сос. Живот. И след 2-3 часа на борда на лодката, обаче месото на рибата започваше леко така да се сварява. Да. И за обяд вече трябваше да направим супа в газовия примус. Така че супа, в която имаше повече месо, отколкото вода. Да. Така че с една така еднометрова риба, двамата успявахме да се нахраним обилно два пъти и оставаше само опашката. Сейшелската риба е най-хубава, защото се лови в най-чисти води. Там най-малко кораби минават, което е факт. Най-малко се замърсява водата и най-чистата вода прави прекрасна риба. Всъщност ще опитаме тази вечер, за да си кажете мнението. 90 секунди ще ми отнеме направата на един стейк, така че няма да имат много време да си говорят. Носи го много бързо. Ето така. Това е много простичка работа. Обаче трябва да знаеш как да направиш. Да е супер нагрят самия тиган. Разбира се, рибата тон да е прекрасна. И това е вече готово. Дами и господа, стейк от риба тон. Made in Maxim. Made by Seychelles. Чудесно, рибата си направи прекрасно, ни трябва много, а и не трябва много да липсваш от масата. Максим, нямам търпение да започвам, моля те побързай. Чакай, момент. А какво ти пише? А какво ти пише на престилката, извинявай? Чакай, че аз забравих, че съм с нея. Mon content Seychelles. Това означава обичам Сейшели. Това е най-хубавата, най-красивата фраза. Може да се прочете навсякъде по островите на билбордове, може да се чуе от хора, може дори сервитьор в ресторанта да ти каже Mon content Seychelles. Мечтая си, защо не, България, някой да ти сервира и да ти каже много обичам България, това са супер кюфтета или страхотна паржола. Не само тази вечер, но почти при всяка наша среща Максим говори за Сейшелите. Явно възприема своя ангажимент на почетен консул, не формално, а наистина от сърце. Това е сатини от папая. А това е картофено пюре с кокос. Майчице ми! Този кокос, който изтезавах и му извадих млякото, всъщност търготините ги сложих тук в картофеното пюре. Настоятелно ви съветвам да опитате сейшелското чили, защото е готвено специално за да бъде част от стейка. Ужасно вкусно е. Просто... Браво, мач. Когато сервираме чили то люто, трябва винаги да предупреждаваме гостите си и да ги питаме дали искат или не искат, защото лютата храна не всеки я обича. Максим, аз имах друго предложение за тебе, като пробвам този стейк. Може ли да си размениме съпругите за една вечер, да научиш жена ми да готви по този начин? Отговарям ти веднага на въпроса, Стефане. Ние сме толкова добри приятели, че няма смисъл да си разменяме съпруги, а просто по-често да си ходим на гости.
Още е влюбен в жена си. Като казваш това, в дипломатическия протокол, в света на много богатите, които закусват, обядват и вечерят с палмови сърца, размяната на готвачи, не на жени, защото там жените не готват, се смята за много голяма привилегия. Те си разменят и много други неща, разбира се, основно парични знаци. Понякога си разменят жените и всякакви такива неща, но милионерски свят, да не го мислиш. Надявам се да им хареса много рибата тон, вложих много усилия и сега е време да им поднеса десерта. Така, ето е световно известната кокосова нуга, Made in Maxim, в нашата къща. От първи опит я направи. От първи опит я направих, разбира се. Това отстрани, което съм ви сложил, е Star Food, който е чисто сейшелски. Това, което бъде... Жълти китайски петулъчки. Аз, ако не го снимахме, сигурно щях си оближа чинията. Обаче сега в крайна сметка това ще се излъча по телевизията. Получило ти се? Някой звъни. Дарина! Не се познаваме, но все едно се познаваме. Все едно цял живот сме се познавали. Мога ли да ти целна ръка? Разбира се. Представям си как щяхте да се посрещнете, ако и се познавахте. Направо сърцето на палмата щеше да се трогне. Разбира се. Добре дошла. Чувствай се като у дома. Искам да запозная с моите приятели. Първо, Радина. Здравей, Дари. Това хубаво момиче. Много ми е приятно да се запознаете. Здрасти. Драго ми е. Стефан Иванов. Левон Хъпърцумян. Приятно ми е. Дарина Таков. Здравейте, здравейте. Заповядай. Благодаря. Какво те храниха в самолета? Самолета нищо. Дай, нищо. Една семпла вода. Да. Тоест, да почваме от начало менюто или как? Не, докатето сте стигнали, моля ви се. Стигнали сме до десерта. Да. Десерта е кокосова нуга. Дарина, опитах се да направя един баритон или какво се казва, да вдигна малко. Аз нямам... Не успях много, не успях много. Трябва тренировки. Обаче мисля, че успях в десерта. Я да видим. Заповядай. Разкошно, благодаря. Това е сейшелска нуга. Много ви моля само, първо, нека да... На здраве. Нека да си кажем на здраве и да отпия, за да така... Да започнем. На здраве, много се радвам, че сме заедно. Здраве. Ще бъдем заедно. Здраве. На здраве. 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 На здраве, Радина. Здраве. Господин Бехар, направи една страхотна вечера. Пренесени в Сейшелите. Показа тяхната култура и храна, за което съм много доволен. Нещо различно. А от друга страна се справи и по най-добрия начин. Благодаря ти, че беше при нас. За мен беше чест. Кокосова нуга, надявам се да ви хареса, заедно с сладолед, който гарнирах, за да може малко да балансираме вкуса. Сега обаче... Ама ти ли го направи това? Естествено. Пред камерите? Естествено. Пред камерите на черешките на тортата. Обаче, нека да ви попитам, знаете ли в кое предаване сме в момента? Черешката на тортата? Черешката на тортата. Коя е черешката на тортата? Предстои да видим. Сега предстои да видим истинската черешка на тортата. Моля за внимание. Това са дипломатическите вечери. Изненада след изненада. Ама няма как. Така е по протокол. Здрасти! Здравейте! Как сте? Ола! Много се радвам да виждам всички. Уау! Тук ми риша на танци манци. Ама вино? Ние сме. Ей, Алфредо, леле майко, аз просто като го видях и си знаех, че тук сега ще се раздвижим. Имах нужда от това, наистина. След ядене и пиене, ханш. Сега ще разберем. Ханш, да танцуваме. Това е най-важно. Хайде, че се заседяхме, нямам търпение. Това ме уби. Още не бях седнала и вече имаше супер изненада. Танцувам. О, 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 о. Малко ти е виното било. Малко ти е виното било. Ханч! А така! И сега всички! Всички саем! Айде! Ханч! Додолу, аз не мога да се справя след това. Много ми е смешно! Сега ханч! Давай! Бърти ханч! Без ханч нищо не стане! Това ханч! А сега е време да завъртим едни оценки. Максим,
Благодаря ти за старанието, благодаря ти за осъществяването, благодаря ти за отношението към всеки един на масата персонално, благодаря ти, че ни запозна с твой скъп приятел Стефан, благодаря ти за историите. Моята оценка за твоята вечер не може да бъде друга, освен 10 точки. Въпреки, че закъснях, все пак успях да опитам менюто на Максим. Беше впечатляващо и не мога да му дам нищо по-малко от 10 точки. Оценката ми за Максим е 9. Единствено рибата тон можеше да бъде една идея по-добре изпечена и може би за това, даже жалко, че няма половинки. И разбира се, 10 е оценка за Господ. 29 точки за Максим Бехар и неговата сейшелска вечер. Дали за този резултат ще се говори чак в Индийския океан, не знаем. Но пък знаем кой ще готви утре. Страхотно си изкарах тази вечер и ако можех, щях да остана тук цяла вечер в тая прекрасна компания. Наистина изключителни хора. Летвата е вдигната много сериозно. Аз имам утре да се подготвим, така че трябва да отида и да дремна за 2-3 часа. Така че чао, до утре! Утре вечер. Черешката на тортата. Да пием за широките усмивки. Им ли храна по зъбите? Много прошуто изядох, а? Да пием за темите, които сплотяват. Кой преценява кое е истинско изкуство, кое е халтура или чалга или което иде? И най-вече да пием за дисциплинираната компания. От тук нататък до края на вечерта трябва вече да внимаваме, защото напредваме с виното и да не станем за резил. О, Боже, за това говоря, хора!